Здравейте, YouTube! Днес ще ви покажа как да направите външния и вътрешния дизайн на къщата ви. Аз съм Майндан13 или Кристо2 и ще ви покажа как да промените това в ето това. В принцип, къщите на играчите не са нищо, което да е особено. Най-нормални къщи с легла, крафтинг тейбъл, печки и честове. В принцип честовете са много повече, в зависимост от това колко се развива играч. Малко играчи отделят много време за къщата си, повечето ходят повече по мини. Аз тук съм дал няколко добри идеи как да промените къщата си и да я направите по-интересна. Първо, хубаво да имате една добра градинка и това е за, което да направи впечатление, когато друг играч разглежда къщата ви. Аз обичам да има прозорци, за да може в къщата да е светло, да го направя интересен. След малко ще ви покажа как точно. Направил съм декоративни цветя. Това тук са рафтове вече, тук е спалнята. Това е единствената картина, която ми харесва, една още на череп. И затова използвам тази и според мен е хубава за къща. Използвам за маса пистана, а не ето това. Защото според мен това не е толкова добро, колкото пистана. След малко ще покажа и друг вариант за маса. Виждате къщата, нали? Можете да спрете видеото да видите. Аз разчитам повече на симетрията. Винаги прозорците не трябва да са симетрични, само цялата къща трябва да е симетрична. За мен. Тук тераса. Ето го, използвам контраст, използвам черно, бяло и така. Ето тук покрива можете да видите. Една обикновен покрив. Но ако е така гладък, мен не ми харесва, предпочитам да има нещо на покрива, за така къщата става по-интересна. И сега, ето там са няколко модела. Ето сега ще ви покажа как да направите под, както в онази къща. Първо ще махнем всичките тук маси и такива прости. Вземам в инвентара си от всеки вид дърво. Сега вие можете да използвате каквито видове имате, каквито видове искате и така нататък. Вземам ги. И слагам в краищата. След това, ето тук. Използвам брезовете винаги така легнали, защото според мен това бяло е интересно, бялото с черните петна. И много често го използвам за под в къщите си. Това не са първите ми епизоди. Ще снимам геймплеове на други игри. Ще снимам на Crysis 3, може би League of Legends. Ако желаете да снимам на някоя игра, ако смятам, че играта е хубава и си заслужава, може да кача няколко мисии или там, в зависимост от играта. Ето тук сега се използвам по-тъмното дърво за контраст. И така, по принцип аз снимам с Sadnera.bg. Това е моят първи клип. Ето тук сега ще наредете така дървото. Ето и по средата аз ползвам джунгово дърво. Опа. Тук малко фернаха, ба. Ето това пода, под мен това е един хубав интересен под. И може да къси къща ви. Можете да разменете дървото както вие искате. И това са горе основни идеи. Вие вече можете да променяте и да го прилагате както вие пожелаете. Така, за гардероба не е нищо, което не е колко трудно. Ето сега ще го покажа. Имате примерно дадената стена. Ето я. И
Имаме трябват врати, капаци и ще взема плочи за други варианти. Значи, винаги по-слагат вратите, защото все пак гардероба се отваря навънка. И трябва да ги сложите от вътрешната страна, отвътре, навънка. Така, идвате тук и правите ето така. Така се получават като рафтове и интересно. Така, затваряте гардероба, отгоре можете да сложите плочи или каквото поискате и каквото става, нали? Ваши и оставам идеите на вас. Аз обаче го правя с капаци, защото според мен така е по-добре изглежда. И ето го гардероба. Масата вече е ето тази. Според мен не е лоша идея, но тя е за по-големи къщи. В моята къща, тъй като къщата е 10 на 10, не е много голяма и затова не направих този вид маса. Вече първото клипче, ако ви харесва да правя различни стилове на къщи, казвайте, може би ще кача още 2-3 клипа с правене на къщи с вълна и различни други неща. Относно тази къща, вълната не е задължително. Вълната вече цветовете са по ваш избор, можете да украсявате още колкото искате и можете да правите каквито трикове ви решите. И не забравяйте да коментирате. Всеки коментар, всеки съвет на мен ще ми е от полза. Аз бях Minddown, довиждане.